Добро утро с посвета на 8 сутринта. В полунощ беше вдигната блокадата на френско-британската граница. След тежки преговори в Париж и Лондон се споразумяха трафика да бъде подновен поне до 6 януари. Стотици тежкотоварни камиони прекараха повече от денонощи, блокирани от двете страни на Ла-Манша. Сега вече е разрешено преминаването, но само след представането на отрицателен тест за коронавирус, направен в рамките на последните 72 часа. Приемат се и отрицателни антигенни тестове. На граничните пунктове са създадени места за тестване. Шофьорите с положителен тест ще трябва да се карантинират за 10 дни. И още едно важно уточнение от българското посолство в Великобритания. Оттам съобщават, че в интернет се разпространяват фалшиви съобщения за чартерен полет за български граждани. Зложелатели са изисквали и такса от нашите сънародници. От посолството ни в Лондон подчертават, че на този етап те не планират такъв полет и че категорично не изискват заплащане от страна на сънародниците ни. Междувременно българските шофьори все още не са тръгнали, каза за българската национална телевизия Николай Рашков от Съюза на международните превозвачи. Все още няма яснота кога ще преминат камионите. Обявено е, че в 7 часа трябва да отворят пристанището, като всеки шофьор трябва да има тест, за да може да премине. Ами не съм запознат дали има други семейства. За съжаление, знам само за камионите, които са в момента и се опитваме да направим всичко възможно, за да могат те да преминат. Отнес с антигенните тестове за установяване на COVID-19 се приравняват към PCR-тестовете. Положителните резултати ще се отчитат като потвърдени случаи на коронавирус в единния информационен портал. Пациентите ще подлежат на 14-дневна карантина, а техните близки контактни лица на 10-дневна карантина по реда прилаган и при случаите потвърдени с PCR-тестове. При наличие на клинични симптоми, отговарящи на критериите за COVID-19 и отрицателен резултат от бърз антигенен тест, е необходимо да се проведе изследване по метода PCR. А в статистиката от тази нощ на единния информационен портал все още не влизат направените антигенни тестове. 1799 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 6233 PCR теста. В болница се лекуват 6123 инфектирани с вируса. 526 от тях са в интензивно отделение. 2424 са излекуваните за последното денонощие, починали са 114 души. Положителните проби са 29% от изследваните. Водата в Любимец е годна за пиене. Това стана ясно от повторно направените проби. Високите нива на арсен, които бяха отчетени вчера, най-вероятно са били от замърсена проба. Резултатите, които вчера бяха взети от ВИК и от РЕЗИ, изключително бързо бяха изследвани в лабораторията на РЕЗИ в Стара Загора, за което им благодарим, показват резултати в норма. Днеска предстои отмяна на забраната за пиене и за готвене и съответно водоноските ще бъдат прибрани от ВИК. Така че добрата новина е, че водата ще бъде освободена за пиене и готвене. На вечерието на Коледа секунди за красива гледка от Париж. Градът на светлините беше празнично украсен, макар и в условия на пандемия и вечерен час. Стотици парижани и гости на френската столица се редиха на опашка пред сградата на общината, за да си направят снимка. Франция е петата най-засегната от коронавируса държава в света, но това не сломи духа на парижани, които доказаха, че и в най-трудната ситуация можем да потърсим красивото. Още проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.